Добро утро, това е Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия Код Health TV. Днес ще говорим за шоколад. Един продукт, който освен че ни доставя голямо удоволствие, в умерени количества има и доказани благоприятни ефекти върху организма. Какви точно са те? Днес ще говорим с Красимир Бениамин, който за втори път е в студиото на Healthy Morning. Здравей! Здравей! Имам удоволствието вече да си говорим на ти, защото се познаваме. Предишният път ни направи огромно впечатление на мен и на целия ни екип с шоколадите Бениамисимо, които донесе тук. Сега част от тях се виждат и на екрана от нашите зрители. Днес обаче ще направим нещо по-специално, за това сме и тук, защото ще покажем технологията, с която всеки може да си направи шоколад вкъщи. Нали така? Точно така. Днес ще поем реално мастер-клас за приготвяне на домашен шоколад. Мастер-клас звучи много професионално. Аз също ще правя нещо, доколкото разбрах от теб, но ще бъда изненада, нали, малко по-късно. Най-важното, ти ще поеш най-важната част. А, най-важното, добре. Прочетал за технологията, но със сигурност практически ще е далеч по-различно. Кажи ни обаче, тук си донесъл различни продукти. Предишният път разказахме малко за съставките на твоите шоколади и за начина, по който въобще си се ориентирал да създаваш такива. Какво виждаме тук, освен какаовите зърна, така добре познати за нас вече. Да, реално тук съм донесъл само единствено неща, които човек може да отиде в някой биомагазин. И да си купи всички. Да, и да си ги купи всичките. Затова казвам мастер-клас за домашен шоколад. Всъщност то звучи мастер, да звучи много така сложно, нали? Но всъщност е елементарно. И това, което аз бях си поставил като цел, като създадох тази концепция за този мастер-клас, е наистина всеки вкъщи да може да си създаде неговия шоколад фантазия. И то професионален шоколад фантазия. Значи аз какво съм донесъл? Нали, това е какаова маса, обаче ние получаваме на блокове за по-лесно. Опа, за по-лесно. Аз съм я настъргал. Нали, така че да може да се разтопи по-лесно. Това изглежда като кафяв шоколад. Това е 100% какаова маса. Значи ако човек вземе това какаово зърно, нали, или тези какаови зърна, изпече ги, обели ги, след това ги смели на много финна паста, тази в паста застива и изглежда по този вид, добре, по този начин. Тоест, да, това реално е 100% какао. Освен това съм донесъл какаово масло. Което винаги прилича на, изглежда като бял шоколад. Което е основата за белия шоколад. Нали, така изглежда на буци. Всъщност, реално какво е какаово масло? Ами какаовото масло е тази какаова маса. Тя наполовина се състои от мазнина, наполовина от твърди частици. Когато се пресова, излиза мазнината или какаовото масло. И за да може, нали, ти го виждаш това нещо, ако го пробваш, то е така доста твърдо като бетон, буквално, да, не се топи много-много в устата, нали, за да може да стане така по-шоколадово един вид, нали, да се топи приятно в устата, да е по-мекичко, ароматно и така нататък, добавяме още малко какаово масло. И третата купичка е с... Така. И третата купичка, ние конкретно ще правим този шоколад, който е нашия шоколад, който има вече две международни награди. Чудесно. Това е 75... Благодаря много. Кандидатствали сме в момента и за трета, така че стискай палци, моля те. Стискам палци и сега ще ни кажеш какви точно са международните награди за шоколад. Да, да. Спечелили. Еми, едната е Great Taste Award, която тя не е само за шоколада, като цяло за хранителни продукти. Най-реномираната награда дава се в Англия. Точно за нея в момента пак сме кандидатствали. И Chocolate Award, International Chocolate Award. Това вече се конкретно състезание един вид за шоколад. Точно така. Какво представлява това състезание? Защото днес се надявам, освен вкусен да ни докажа, в който сме сигурни да ни докажеш, че може да бъде и полезен нашият любим шоколад. Да, реално ние наблягаме точно на този полезен аспект, защото какаото само по себе си, ако го вземем, то е една от най-полезните храни, що се отнася до антиоксиданти. Поне това казва научната литература. Нали, най-вече флавоноиди, които медицината така доста голяма надежда влага в справянето с най-различни заболявания. Нещо, което хората консумират понякога в този вид. На мен лично ми е трудно. Много горчи. Аз обичам също, да, честно казано. Но, да, впрочем, много горчи, то зависи от сорта. Нали, както и при кафетата, така при какаото. Принципно, висококачествените, първичните сортове, нали, криоло и така нататък, те са многобройни, но криоло, така да кажем, е най-разпространеното, че просто повече хора го знаят. Те са доста ароматни, не са чак толкова много горчива. Могат да се консумират и директно. Който не иска да ги консумира директно, да, затова има шоколад. И сега, казахме, суровината ни е полезна. Вече въпросът е какво добавяме към нея, дали крайният резултат ще бъде полезен или вреден. Колко са вкусовете, които предлагате на своите клиенти? Ами ние, като наши собствени вкусове, имаме в момента около 20-20 няколко шоколада. Доста.
Но също така произвеждаме под частни марки за чужбина, имаме за Канада, за Испания и така нататък. И реално, ако вземем всички шоколади, които се правят в нашото производство, в момента са около 70, бих казал. 70? Да. С какви продукти, например? Значи, ние използваме първо, всяка една съставка е задължително биосертифицирана, не просто да кажем био, тя е наистина биосертифицирана. Това означава, че е отгледана без използването на пестициди, изкуствени торове, инсектициди, фунгициди и така нататък, всички тези химически вещества, нали, нямат право да се използват в биоземеделието. Тоест, те са наистина чисти, както за консумация от човека, така и за природата, нали, и за хората, които боравят с тях и отглеждат, защото тези отрови реално най-много те страдат от тях, защото всеки ден пръскат с тях. Това на нас ни беше много важно и вече използваме най-различни супер храни за овкусяване, един вид. Нали, да кажем класическия вкус шоколад с стафида и с лешник, нали, всички го знаем този шоколад, да. На нас ни беше преклено скучно да го направим него и казахме, не, ще направим с бадем и с черница, бяла черница. Добре, а винаги примерно се получава желание от вас вкус? Понякога няма ли несполучливи опити, например? Разбира се. В смисъл, аз бих казал, че повечето опити са несполучливи. В смисъл, аз обичам да казвам, нали, човек е много важно да прави нови грешки. Нали? Ако повтаряш едни и същи грешки, не продължаваш да се развиеш, но много важно да правиш нова грешка и нова грешка, защото, нали, всяка грешка, както се казва поговорката, е предпоставка за успех. Сега обаче не показахме третата купичка, тъй като започнахме да говорим за вкусовете. След малко ще използваме всички тези продукти, затова е важно да кажем кое какво точно е, това какво представлява. Това в случая са именно тези какаови зърна, само че обелени и щукани. И се получава така наречения какаов нипс или щукани какаови зърна. Това ще сложим много малко, около 5%. Нали, казахме, в момента гоним да направим ето този шоколад. Той с колко процента какао е? Той е 70 плюс 5% имаме от нипса. Тоест 80%. Тоест 75 равно става. Да, 70 плюс, нали, 5% от нипс, да. Стават 75% шоколад. Като ще заместим подсладителя, защото реално ние тук използваме сурова тръстикова захар, нали, но за да може това да го направим тук в домашни условия, ще ни трябват професионални машини, за да може да се смели толкова финно. Но как да го направим вкъщи? Заместваме захарта с сироп. В случая този сироп, който аз нося, е сироп от сурово агаве. Страхотно. Казваш, че всеки може да си направи такова нещо вкъщи. Вие ли изпращате продуктите, обаче ли хората ги търсят в биомагазините, например? Значи тези мастер-класове, те в интерес на истината се родиха по време на пандемията. Е, да, предполагам. Разбира се. Когато комуникацията е онлайн. Защото, да, чудихме се, по-рано ги правихме на живо. Нали, дали при нас ще дойдат хората във фабриката, дали ние ще някой ивент, част от ивента ние ще правим такава демонстрация. Но по време на пандемията се чуихме какво да правим и измислихме точно тази концепция. Изпращаме абсолютно всичко, което е необходимо. Тези суровини, които с тебе си говорихме до сега, както и формичка, за да могат да си направят бомбони. Който няма формичка вкъщи, впрочем може да използва просто една формичка от лед. Върши идеална работа за това нещо. Термометър, обикновен готварски термометър, магазинчета за едно левче даже върши ги има. Са много. Да, перфектна работа върши. Изпращаме им всички тези неща и вече наживо заедно с тях, група примерно 50 до 100 човека, онлайн. А всички го правите заедно? Всички го правим заедно, всеки си е вкъщи. Нали, направо си сетап подобен на този, който имаме тук и заедно правим шоколад. Има ли голям интерес? Интерес е огромен, да. Интерес е огромен. Много хора, особено по Коледа, когато правихме, подаряваха това нещо на, нали, свои близки и познати. И хората бяха толкова зареждени, толкова ентусиазирани. Нали. Просто виеш, особено в тези времена, когато всеки беше малко по-свит вкъщи. Като приключише мастер-класа, половин час още не могат да си тръгнат след това. Просто само се хилят и се усмихват, правят снимки, качват ги в социал медиа. Много-много хубаво преживяване. Добре, само че един и същи шоколад ли правите с всички? Или всеки си избира някакъв различен вкус? Това е красотата, защото ние даваме основата. Основата е шоколадовата маса. А оттам нататък всеки си приготвя каквото си добавя. Иска. Сушени плодове, някакви, да кажем, някакви аромати, ако иска есенция, някакви масла, етерични масла може да сложи, ядки, разбира се. И какво ли още не? Хората имаха наистина гениални идеи. Интересно ми е, защото напоследък така или иначе разпространява се все повече идеята за здравословното хранене, за био-еко храните, пък не винаги сме наясно дали всичко, което ни продават в магазина на щанда био-еко е такова, а тук в случая можем да си го направим вкъщи и да знаем от какво е произведен шоколада, с който се храним, точно така, който консумираме. Това беше идеята. Това... И не е толкова трудно, просто ние на Запад, нали, много сме далече от това, което реално се случва. Това е най-търсеният вкус в света, нали, шоколад. Дали става въпрос за сладолет, за бомбони,
за кекщета, за торта, нали най-търсеното е шоколад. Не ме изненадваш с това. Всеки търси шоколад. Да, обаче почти никой не знае от какво се прави това шоколад. Защо наричат какаото майката на всички супер храни? Много добър въпрос. Ами, именно за това, което в началото споменах, че това е от най-богатите храни въобще, що се отнася до антиоксиданти, но и какво ли още много, какво ли още не има над 300 вещества, за които науката знае, че те са благоприятни за нашето здраве. И самото име на латински Тео Брома Какоа, нали, гласи божествена храна. Тео Брома, Теос, да. Нали, и храна, Брома, храна, храна на боговете. Защото учените, които са описали това растение, всъщност те са забелязали отношението на местните племена, нали, обоготворяваното буквално на това растение, но интересното е било, че са забелязали положителния ефект върху нашето здраве. Нали, имала една напитка, от която идва въобще името шоколад, чоклет, шоколаде, шоколада, на всички езици звучи сходно. Идва от нещо, което не мога да го изговоря на майски език, там ксокоател или както е. Нали, и това е била напитка, която са пили войните преди битка. Основата е било какао, защото са ставали по-издръжливи, нали, по-концентрирани, по-фокусирани. Тоест, още тогава древните хора са видяли благоприятното действие. Защото аз това започнах, че може да има и благоприятни ефекти върху организма. Не можеш ли да ни избориш част от тях? Ами, ти много хубаво каза в началото, то всичко е до количеството. Нали, ако... Как, разбира се. И също така до това доколко висок е процента. Нали, колкото по-висок процента, естествено толкова повече какао имаш, толкова повече полезни вещества. Но, както казват, нали, количество прави отровата, не бива да прекаляваме. Интересното е, чел съм няколко изследвания в Швейцария и в Щатите, отделни изследвания. И двете стига до заключението, че хората, примерно, които ядат редовно тъмен шоколад, редовно чава всеки ден, не, но не става просто по един шоколад и тъмен шоколад, не можеш да ядеш един наведнъж. А по колко? Нали? По две да, две-три парченца, да, точно така. Доказано е, че те средностатистически по-рядко страдат от свръх, нали, от наднормално тегло. Тоест, рано ти ядеш шоколад, обаче си по-слаб. Защото регулира апетита. Чувала съм, че също така влияе добре на сърдечно-съдовата система. Шоколада отново в умерени количества и предимно тъмния шоколад. Интересното е, че в остров в Карибите, Панама, то е част от Панама всъщност, има племе, което традиционно пият огромни количества, именно тази напитка, която я споменах, нали, малко видоизменена, огромни количества консумират от нея всеки ден. И това е едно от много малките места в света, където фактически сърдечно-съдови заболявания отсъстват, ракови заболявания почти няма. Нали, всички тези съвременни заболявания, които ние ги имаме, при тях просто ги няма. А интересното е, че другата половина от острова, нали, която вече е Панама, те нямат тази традиция и при тях се забелязват всичките тези заболявания, което наистина това е повече от доказателство, че да, това нещо наистина има благоприятен ефект върху цялото ни здраве. Добре, да, аз съм останала с впечатление, че българите доста си хапваме шоколад, пък сме и на челни места по сърдечно-съдови проблеми. Как така да си обясним това? Но, с извинения към много колеги, нали, или по-големи концерни, аз лично това, което е в шоколадчета, които можеш да си купиш дискаунтер, нали, това не е точно шоколад, защото ако погледнеш, нали, винаги, когато се изброяват съставките, на първо място е тази, която е най-голяма като количество, следващи. При тези шоколади може да видиш, че винаги на първо място е бяла захар, за която въобще няма да говорим. Нали, след това идва мляко на прах и какви ли още не неща. И накрая идва малко какао, което обикновено е доста... Даже може да е направ в най-лошия случай. Нали? Така че, реално ти какво вкарал си сумати съставки, които знаем, доказано, че не са полезни за нас, и слагаш една много малка част, това, което се знае, че е полезно, обаче обикновено това е доста ефтино какао, доста обработено какао, т.е. то е загубил, за съжаление, голяма част от качествата си. Конкурентни ли сте на всички тези големи концерни, както ги нарече, на масовите производители на шоколад? Марките са ни най-познати, най-много се консумира и по нашите географски ширини, предполагам, че е така и в чужбина. Факт, така е. Какво да кажа? Значи аз това, което забелязвам, че големите гледат от малките. Значи те следят много внимателно трендовете. И забелязват какво върви, и като вие, че един тренд не е така появил се изчезнал след няколко месеца и че има компании, които вече години го правят това нещо, те много внимателно се вглеждат и пускат тяхни продукти. И това, което аз забелязвам, дори най-големите вече почват да имат веган линии. Или да кажем други най-големи, няма да цитирам имена, но примерно почват да си пазаруват марки, т.е. купуват малките. Нали, това също е голямо явление. Един от най-така, може би, основателите на биошоколадите въобще в Англия,
така през 70-те години, ако не се лъжи, на миналия век тръгват те. Наскоро ги купи един от най-големите концерни точно. А на вас не ви ли е трудно? Знам, че в началото започваш заедно с брат си с този бизнес. Припомни ни пак преди колко години. Значи, активно почнахме тестове 2014-та. Значи стават 7 години вече. Да. И не ви ли беше трудно? Не излязохте ли на един изключително конкурентен пазар и наистина наситен с марки, с фирми, с любими за вашите клиенти, предполагам? Но то най-трудното е да започнеш. В смисъл, най-трудното нещо човек е да започне. Нали, казват, най-трудното нещо за мозъка е да направи нещо, което не го е правил преди това. Това беше по-трудното. Следващата стъпка беше да повярваме в себе си. Защото имахме големи съмнения, нали, хубаво го направихме това нещо, а нас ни хареса, но наистина е толкова добро, наистина другите ще го харесат. И оказа се, че получихме от колеги от бранша, нали, вече доста по-големи, доста по-напред с материала от нас, но получихме много добра обратна връзка, вдъхновиха ни хората. И установихме, че наистина сме създали нещо, което е различно и си има неговия пазар, който те първо расте. И се получава. И се получава. В България ли ви търсят повече или в чужбина? Ами, по-настоящем производството, в смисъл, България е сравнително малък пазар. Е, така е. На него сме пазарен лидер, що се отнася до биошоколади. Все още една четвърт от оборота си генерираме тук. Другите три четвърти вече са за износ в 20-25 държави. Тъй като спомена, че има вкусове, които се правят специално за чужбина. Да, а какви да. Са тези вкусове? По-различни ли са от тези, които предлагате тук? Има някои, които са, да, по-различни. Според също така и според, как да кажа, локалните вкусови възприятия, да кажем Скандинавия особено, се търсят такива вкусове, които в другата част на Европа, нали, не са чак толкова прети. Нали, малко по, може да е по-горчиво, може да е по, нали, licorice, знаеш ги, тези бомбони, които са, нали, в Централна Европа, почти никой не ги обича, там хората са луди буквално по това нещо. А в България кои са специфичните вкусове, които най-често си търсим? Ами, този, който го нося сега в интерес ни е един от най-продаваният ни, тъмният ни, да. Като цяло в цял свят в момента се наблюдава, че се намаля пазарния дял на млечните шоколади, обаче значително се повишава този на тъмните, това ние го забелязваме също. Именно според мен, защото хората стават по-информирани, повече вече почват да търсят не само сладичко-сладичко, а наистина качествата на какаото, както здравословните, така и аромата, защото един, нали, това са не масови какаови зърна, това са сред тези 10% на света, които се произвеждат, които са наистина от първичните сортове, които са изключително ароматни. Не, ти ако пробваш този шоколад после, ще видиш, ще ми питаш, абе какво има вътре, аз ще кажа нищо, само какао. Да, ама аз се уварвам тук някакви цветя, някакви плодове. Не, това от самото какао. Самото какао има такъв специфичен вкус. Точно така. Както вината, както, нали, при кафето, има страшно много вторични аромати. Какъв е средният процент? Сега в този е 75, но средният процент, който слагате какао в шоколадите, които не са тъмни, например. Да, значи в интерес на истината, нашите веган млечни, то не са точно млечни, ние заместваме млякото с кокос, с кокосов крем, с кокосово мляко на прах. Нали? Дори те принципно по общи разбирания повече бият към тъмните, защото имат около 50% вътре какао, което е доста, защото масовите млечни шоколади имат 35-37, там някъде. След малко, само след минутка, ще започнем с експеримента ни. За теб не експеримент, за мен е експеримент. Да видим как ще се справя с така нареченото темпериране. Това е най-важната част от производството на шоколадите, нали така? Много правилно, много правилно. Виждам, че се информирала много добре. Информирала съм се, да. Освен това ми е много интересно. Ще ни кажеш ли съвсем накратко какво ще направим в следващите 20 минути? Да, ще кажа. Това, което ще направим, тези съставки, които ги имаме, какаовата маса и какаовото масло, ще ги разтопим на водна баня. Просто имаме две метални купи с тънко дъно, слагаме едната върху другата. Ще се справя. Ще ги разтопим и ще вдигнем температурата, така че това нещо да стане напълно течно, на 42 градуса, затова съм донесъл и термометър. Слагаме всичко. Всичките продукти. Ами, тези двата за сега ще сложим. Добре, масата и маслото. Вдигаме ги на 42 градуса, защото темпериране реално какво означава? Означава създаване на определена кристална решетка. Защото както всеки материал, свойствата се дават от молекуларната му структура, същото и с шоколада. Шоколада го искаме да е един такъв матово глянцев, като го щупиш да направим такова пук, нали, не да ти се рони, да се топи в устата, не в пръстите. Това нещо става от определена кристална решетка, нали, определен вид кристали, който ние търсим да направим. Какво правим в началото? Разтапаме, така че да няма никаква кристална решетка, защото ако дам това като пример, тук в момента има всякакъв вид кристали. Малки, големи, средни и виждаш, то няма никакъв гланц, изглежда едно такова матово. Изглежда малко като съхранявам в хладилник. Да, точно така, много правилно. За да създадем
това, което искаме, което има търговски вид, деца вика, първо разтапаме, така че да се освободят всички кристали. След това сваляме до определена температура, където знаем, че се образуват нашите си кристали, които търсиме. И след това съвсем мъничко пак ще качим температурата, за да задържиме този процес на образуване на кристали. Добре. И след това вече слагаме в хладилника, след като сме сипали естествено във формичка и имаме готов шоколад. И ще покажем готов продукт на нашите зрители. Продължаваме само след секунди. Останете с Healthy Morning. Вие сте с Healthy Morning. Продължаваме. Днес това е най-сладкото предаване, защото сме с Красимир Бенямин, с когото сега ще правим шоколад в ефир. Да започваме директно, ти предлагам, защото в първата част си поговорихме много подробно за качествата на шоколадите ви, Бенямисимо, които и зрителите ни виждат, а пък сега ще покажем как точно ги правим. Точно така. Хайде. В домашни условия. В домашни условия, така, да. Правяме си една така наречена водна баня, да, като слагаме в по-малка купа вряла вода, но така, че да не докосне дъното на голямата купа, която ще сложиме. Добре. Върху нея. Може да поставиш. Внимавай само да не се опаря, защото е вряла. Наистина е вряла. Така. Аз сега и ще бъркам. Ти ще бъркаш, да, съответно парата започва да загрява, нали, втората купа. И в нея вече слагаме, казахме, какао. Какао. Съотношение слагаме 3 към 2 към 1. След малко ще обясня само, кое. Само ми кажи кога да започна да бъркам. Три части са. Значи аз нямам търпение. Почва, вече може да почваш. Мисля, че така сме добре от към съотношение. Значи... Мислиш, че ще го забъркам правилно? Мисля, че няма никакъв проблем. Ти си го бъркаш така, че видиш, вече започва да се разтапя. Има и търпение, ще отнеме 5-6 минутки. Имам цялото търпение. Да, нямаме бърза работа реално. Какво ще се случи тук? Аз обявих още в началото, че това е истинско предизвикателство за мен. Но да видим какъв шоколад ще се получи. Не, трябва ли да бъде черно-бяло или в крайна сметка всичко ще се стане един цвят? То всичко ще стане хомогенно, красива, кафява, шоколадова за да маса. За да правите всичко това в твоята фирма, колко курса трябваше да минете ти, например, или служителите, с които работиш? Да ти кажа, аз съм изцяло самоук. Така ли? Днешен не съм изкарал един цял курс, не ми остава време. Но ние живеем в много красиво време, където има информация достъпна от всяка точка на света буквално. Така. А пък и хубавото е, че хората споделят. Както казах, в процеса ние, когато правихме нашите продукти, развивахме рецептите, много хора ни дадоха от бранша, ни дадоха напътствия. И честно казано, шоколадите, които ние правиме, те са доста уникални. В смисъл, ние не копираме нищо. С брат ми пробвахме между 6 и 800 вида шоколад от цял свят. А някакво ноу-хау поне? Взехте ли си от някъде? Откраднахте ли си нещо? Не, нищо не сме крали. Всичко си разработвахме сами. Значи този процес, който с теб, впрочем, сега го показваме и на зрителите, и който аз показвам по време на мастер-класовете, никъде не съм го виждал, никъде не съм го чел. Това е нещо, което ние сме развили, което е доста уникално по рода си. Така че ние сме самоуки. Изцяло. Learning by doing. Колко шоколад ядеш на ден? Принципно ли в момента да ям никакъв, честно казвам, реших един месец малко да си направя едно прочистване. А, детокс. Малко детокс, че там корона, такива неща, застояване вкъщи и казах да не ям много. Но понякога имам такива дни, които нямам време да обядвам или нещо се работа или съм постоянен в производството и ми се случва да карам само на шоколад. В смисъл, 3 шоколада за един ден мога и да изям, като нищо. Но... Аз си ги изгарям, деца вика, разбираш ли? Добре, де, като си хапваш от своите шоколади, които са правени в твоята фирма, мислиш ли си за съставките? Какво да си хапна днес, така че да съм, примерно да ги съчетаеш? Аз честно казвам, гледам повече да хапвам тъмни шоколади, защото знам, че те ми дават пауър, но и колкото и смешно ти звучи, подичам да си правя понякога сандвич, да взема 3 вида шоколад, да си ги сложа. Така, впрочем, знаеш, ние с теб справя се много добре, впрочем. Много сега ще погледна температурата. Дали зрителите виждат как се справя? Много държа да се види как се справя. Отлично се справяш. Значи, дай да видим как ни е температурата. Ми ние сме вече да ти кажа окей с температурата, така че това, което може да направим, да свалиме и да забършиме дъното, защото то ще е мокричко. Добре, сваляме. Така ти, моля те, внимавай с това, което е пред теб, защото е горещо. И сега ще трябва да продължиш да бъркаш, защото все още не сме съвсем това нещо готови. Да, само не хващай долу. Така, продължи да бъркаш, защото все още има, както виждаш. Да, има малко парченца. Парченца. Искаме една хубава гладка смес.
Тя е почти гладка вече, което много ме радва. Идеално. Така. Я да направя тест, може ли? Добре, да видим как тече. Ето показваме и на зрителите. Както беше твърдо, вече е гладко. Имаме още няколко, виждаш ли тези зрънца, да, така може да ги натискаш надолу и те ще се махнат. Може би трябваше в началото да попитам как точно да се справя с тази патока. Никакъв проблем. Никакъв проблем. Това е красотата, значи на тези мастер класове участват страшно много деца. Впрочем. Така ли? Да. Имат интерес към наш 7, 8, 9 години, 10, 12. Даже два пъти вече съм го правил моят син, който е на 10, да ми асистира по време на тези мастер класове. Се получава много забавно. За тях е много интересна и тази комуникация, въпреки че те сега като са изцяло онлайн повечето. Последната година. По Коледа особено ми беше доста забавно. Така, сега, доколкото виждам, имаме хубава гладка маса. Проверявам температурата. Сме около 41-42 градуса. Добре. Което ние тук го правим с лазерен термометър, но човек вкъщи, ако си го прави, не е никакъв проблем, както казах, с тези обикновени термометърчета за готвене, които са. Така, и сега имаме тази божествена маса, която в момента има около 42 градуса и е съвсем течна, както виждаш. С тази маса обаче искаме да охладим. Искаме да слезне на около 30.3-30.5 градуса. А с каква цел се прави това? Охлаждане отново? Защото знаем, че на тази температура се образува точно този вид кристали, който гоним. Те са общо 6 вида. Търговски вид. Да. Гоним петия вид кристали. Те се образуват на тази температура. Какво? Слагам сироп от агаве. Сиропа от агаве в случая е на стайна температура, нали, около 20 градуса. И той ще смъкне температурата на това нещо. Може да го разбъркаш хубаво. Защо сироп от агаве? Какви са свойствата на агавето? Разкажи ми. Агавето, в смисъл, може да се използва и всеки друг сироп. Деца вика, аз буквално това имах под ръка и за това нещо съм 100% сигурен, че то функционира с тази рецепта. Така. Без никакъв проблем. Иначе може да се вземе кленов сироп и някакъв друг сироп. Може и сироп, примерно, от кокосов нектар. Няма толкова голямо значение. Сиропът от агаве последните години така го погнаха реално като подсладител малко, но той е доста естествен природен продукт. Просто както с всеки един друг подсладител не трябва да се прекалява. Разбира се. Както казахме, количеството може е най-важно. Може по-смело да разбъркаш, няма проблем. Да стане хубаво хомогенно, защото виж как леко изглежда като пресечено. Това не е проблем. Продължаваш да бъркаш. Енергично. По-енергична да съм. Трябва да поканиш Ради Стамболов, най-добрият ни български шоколатиер. Ще го поканим. Значи той има страхотна академия, където обучава точно всякакви такива любители, как да си правят професионално сладки и шоколади и така нататък. Ти каза, че преди това е имало посещение преди COVID и във вашата фабрика. Кой? При вас, в твоята фабрика. Имало посещения, имало такива класове, които са се провеждали на място. Сега обаче няма как да се случи това. Мислите ли обаче връщане? Много искам да го върнаме да ти кажа. На есен. Надявам се на есен и най-късно зимата. Зависи от всички, знам от какво зависи, да не го повтарям. Всички се надяваме на това. Така, аз ще те контролирам как си с температурата. И си много добре, още мъничко не трябва. Вече колко сме на 31.6. Да... А колко трябва да сме? Ние искаме, его 31 вече си паднала. Ние искаме да паднем някъде на около 30.3-30.5. Добре. И ще направим още един трик. Ще сложим малко този какао в нипс, който така не че искахме да го сложим като съставка. Той самият също има стайна температура. Мисля, че не е проблем тук. Виж това, което съм научил с годините, когато работи с шоколад, цапа с шоколад. Няма как да е чист. Няма как да готвим чисто. Имаше един друг професионалист, шоколатиер, който казваше, добрият шоколатиер се разпознава по това, че накрая на деня пръстилката ти е изцапана, обаче ръкавите сте чисти. Значи твоите са чисти за сега, така че всичко е наред. Аз затова ползвам къси ръкави, защото за всеки случай. Трябваше на мен да ми донесеш една пръстилка. Или да се подготвим предварително. Ето, следващия път, значи, да. Вече сме? Вече сме на 30.8. 36 даже паднахме. 30.6. Мисля, че сме перфектни. Това е идеално за събуждане рано сутрин. Енергично бъркане. Реално имаме готов темпериран шоколад. Следваща стъпка ще вдигнем малко температурата. Защото сега са се образували точно тези кристали, които търсиме. Този пети вид кристали. Обаче ако оставим да продължи да застива шоколада, се образуват всички останали кристали и ще стане и това нещо. Тъй като това е инертна структура в момента, която имаме, инертна смес, на нея трябва малко време.
за да може да се образуват нашите си кристалчета. Затова спираме сега този процес и вдигаме на 30.2 градуса. На 32 градуса, извинявам. 32. Пак ли трябва точно 32. Бъркам? Бъркай, но това ще стане много бързо, така че аз през цялото време ще наблюдавам. Ти си бъркай хубаво. Аз ще наблюдавам температурата, защото тя наистина бързо ще се качи. Ето вече сме 30.8. 31. След като е готов шоколада, колко време трябва да престои, така че да има търговския вид, за който си говорим? Така, имаш предвид, трябва да постои в хладилник. Ами не знам, предполагам, може да махнеш, че да. Може да махнеш, готови сме. Добре. Сваляме, пак си забърсваме долу дъното. И реално вече... Този нипс обаче си остана малко. Той си остава, да, той е твърд, той няма да се разтопи. Той ще остава леко ще хрупка. Добре. В устата. Та, реално ние сега ще го сипеме във формички и ще го сложим за 20 минути в хладилника. Добре, за 20 минути само? За 15-20 минути, да, е напълно достатъчно. Този процес реално е част от темперирането, нали, бързото охлаждане е част от темперирането. Сега, добре. Да видим дали се вижда. Помощ? Мисля, че се вижда. Ами, сега ще го сипеме вече във формичка. Я ти го направи професионално, да. Нали, това са професионални формички, иначе човек вкъщи може да използва, има такива силиконови формички, които подават по супермаркетите. Или може да използваш, както казах, най-обикновена формичка за лед. Точно. Супер. Така. И сега вече сипваме във формичките нашия шоколад. Много красиво изглежда така. Мисля, че е вкусно даже. Надяваме се. Еми, ще го видим след 20 минути твоя шоколад, който ти си направила. Ще го пробваме. Ще го видим, защото то се вижда. Нали? Чисто визуално се вижда дали е правилно темпериран или не. И ще го пробваме, разбира се, как е. Ако не е правилно темпериран, какво се получава? Ами, получава се точно това, което се получава лятото, когато ти се разтопи шоколад и пак стегне. Нали, изглежда на ивици, на равномерен. С едни бели петънца такъв. И сега идва най-шумната част, която ще направим лекичко. Да, все пак той шоколад трябва тази... да... Мисля, че не е проблем. Okay. За да улегне хубаво шоколада и ако има въздушни мехурчета, които са на лицето му, така да се каже, нали, да излезнат нагоре, за да не му развалят търговския вид. Най-шумната част. Да, защото... Разбрах защо е шумно. Да. И това нещо го слагаме в нашия хладилник. Така. И все пак сме в телевизията. Приготвил съм нещо преди да дойда тук. Уважаем, абсолютно зрители. Същото нещо. Та-дам! Да кажем, че това е моят шоколад. Това е твоят приготвен шоколад. Аз с колегите след малко ще опитаме какъв точно е моят. Как се е получил. И хубавото е, че когато шоколада стегне, когато е правилно темпериран, значи той не остава залепнал за формичката. А и също така, обратно на водата, водата като сложиш в камерата, нали, тя замръзва и се разширява. И ако сложиш бутилка, затова може да ти се пръсне бутилката. Шоколада е обратното. Може лесно да се извади. Той се свива. Реално ти сега ще видиш. Да. Просто като направя така и готовия шоколад си излиза. Изглежда много красиво, наистина. Точно търговския вид, за който целяхме. Ето, тук се вижда нипса, който да. Така. Много важна тема. Освен темперирането, кои са другите фази на приготвяне? Това, което видяхме ли в най-общи линии, е приготвянето на един шоколад? Да, реално, всъщност това, което е важно, нали, как ние когато правим какаови зърна, защото ние имаме два начина, по които произвеждаме във фабриката. Единият имаме много добър подизпълнител в Холандия, фабрика, която е специализирана само върху био какао. Те ни достават на големи блокове какаова маса. Или има друг вариант, както при този шоколад, си правиме от самото зърно. Това е така наречен bean to bar chocolate. Нали, bean to bar, от зърното до шоколада. Тоест ние получаваме това зърно, печеме. Ние го получаваме сурово, печеме го в една огромна машина. След това в друга машина го белиме. Т.е. отделя се обелката, нали, когато се махне обелката, ти виждаш вътре това, което... Ето това ти е сърцето вече на... Което може да си хапнем. Което може да си хапнем. Принципно малко остава по зъбите. Не малко. И след това друга машина го... Смила. Смила и то става на какао в нипс, на тези парченца, които ги слагахме това, вътре. Което видяхме, това нещо след това влиза в трета машина, която го смила грубо и след това влиза в четвърта машина, която го смила съвсем финно, така че да стане на тази паста. Много важно да кажем съхранението на шоколада. Да.
Ние се чудим защо когато си оставим, или както казваш ти, когато се разтопи през лятото, пък после си го оставим в хладилник, като го извадим, оттам няма същия вкус, който след като сме го отворили. Защо така се получава? Да. Заради темперирането ли пак? Поради няколко причини. Значи шоколад принципно не се съхранява в хладилник. Нали, оптималната температура е стайна температура. В нашите географски ширини може да кажем, че стайна температура е окей. Ние за нашите шоколади казваме нали, до 21-22 градуса. Не е хубаво след това, защото почва да се разтапят. И реално, това, което му казваме, че става на бели ивици, това да. Ние от шоколатиерите му казваме маслен цъфтеж, нали, буквално мазнината излиза на повърхността. И тогава вече няма същите качества. А когато го сложиш пък в хладилника под 10 градуса, имаш така наречения захарен цъфтеж. Или може би си виждала, ти се случва да си купуваш шоколад, който е целия сив. Или бомбони, които да са ти целите сиви. Случвало ли ти се? Случвало ми се, да. Нали? Това е причината. Съхраняват ги, особено в България имаме някакси през лятото, по-топлите месеци на Черноморието. Много често съм виждал шоколадите отиват в хладилника. Точно така, купуваш си го, отваряш го и той е такъв. Това е причината. Не се е развалил. Със сигурност това не е развален шоколад, но просто губи вкусови качества. А освен, че губи вкусови качества, може да загуби и в твоя случай, например, полезните си свойства. Това не мога да кажа, защото няма научни изследвания. Дали нали, като грешно го съхраняваш, губи и тях. Според мен не, защото мога да ти разправя една история. Значи, тя преди няколко стотин години се е било случило това нещо. Потънал е кораб, който е бил целият натоварен с какаови зърна. И не могат да го извадят десетилетия наред. След десетилетия техниката се развива, успяват да го извадят, изсушават зърната и правят шоколад от тях. Защото това нещо, това е естествен антиоксидант. И те не са загубили нито едно от своите. Не, това нещо не се разваля. Нали, принципно, по професионална литература, на какаови зърна не се дава срок на годност. Защото те винаги са годни, те не се развалят. Да, обаче шоколадите имат срок на годност, нали? Шоколадите имат, защото, честно казано, те имат най-вече, защото закона казва, храна трябва да има срок на годност. Нали? Не защото това нещо ще се развали. Да, факт е, че след една година, след две години, след три години няма да е същия вкус. Но аз съм ял и шоколад от нашите, от първите, от преди 5 години, съм ги ял сега. Нищо лошо няма в него. Нали? То няма как да се развали, просто вкуса не е същия. И тук мога да кажа и на клиентите нещо да им подскажа, за което може би ще ме мразят много шоколатиери. Нали, когато си купуваш шоколад, гледай колкото се може по-пресен. Нали, знаете, супермаркетите много често лягат отпред по-така изтичащия срок, да. Отзад са по-пресните. Дали е наш шоколад, дали е на който иде, на някой колега от България, от Пловдив колегите ни, нали, имаме вече двама там, които правят наистина страхотни шоколади. Дали ще са някои международни производители, колкото по-пресен, толкова по-вкусен. И гледаме времето... срока на годност. Да. Друг интересен въпрос за мен, още предишния път, като се срещнахме, но тогава не остана време да те попитам. Колко важно е начинът, по който са опаковани шоколадите, начинът, по който се съхраняват в опаковката, преди да бъдат отворени? Ами добре е принципно да са така опаковани, че да няма въздух, оксидация. Нали? Всъщност кислорода е това, което намалява срока на годност или, да кажем, изветрява един вид шоколада. Принципно, когато един шоколад е правилно темпериран, тъмен шоколад една година няма никакъв проблем, две години също няма никакъв проблем. Докато вече млечни шоколади, дори веган млечните или шоколади, които имат ядките граняса, там срока е около една година и при всички това е важното. Наистина е така опакован ти и когато си го отвориш и си го пребереш, хубаво да го затвориш, така че да е, доколкото можеш херметически затвориш. Прочетох, че в началото започвате с няколко вида сурови шоколади. Точно какво така. Са суровите шоколади? Правите ли ги в момента? В момента сме постановили, честно казано, защото просто там пазара е малко по-различен, малко по-труден и решихме да се преориентираме, тъй като установихме тези качества. Всъщност какво означава суров? Означава тези зърна не ги печем, а просто само директно ги белим. Тоест те остават сурови. А какъв е вкуса на шоколада тогава? Тогава вкуса няма същите вкусови качества, защото той не разгръща. Представи си кафето, не знам ли си пробвала сурово кафе, нали? То със сигурност няма нищо общо с печеното кафе. То разгръща аромата си по време на печене. Същото и с какаовите зърна. Нали? По-различен е вкуса. Идеята е принципно, че се знае, че е малко по-полезно, защото то като ябълката. Ябълката като е сурова е по-полезно, отколкото като е печена. Като е печена не е вредна, далече от това да е вредна, нали? Но не е толкова полезна. Но факт е, че повечето вещества, които са благоприятни за нашето здраве, нали, те, всичките тези изследвания, де се правят по цял свят, те са правени с неконвенционални, имам предвид с несурови шоколади. Така че се знае, че тези вещества така или иначе се запазват.
Добре, а търсеха ли се суровите шоколади? Вие затова ли преустановихте производството им? Търсеше се, беше по-трудно. Да, беше предполагам, доста по-трудно, че след като не сме свикнали с този вкус на по-различен на шоколада, има някакви притеснения. По-малък е пазара, но виж, точно този шоколад е един хибрид между двете, може да се каже. Защото ако си спомняш това, което ние сложихме вътре, този нипс, той е суров. Той е суров. Тоест имаш хем какаото, нали, шоколада, обаче към него сме добавили сурова съставка. Какво си поставяте като цели от тук нататък? От тук нататък принципно си поставяме като цели, от самото начало ние си го поставихме, да станем най-големият производител в Европа за биоверен шоколад. Колко далеч сте от тази цел? Бих казал 4 до 5 години. О, чудесно, значи хич не сте далеч. Значи конкуренция на пазара все пак има. Има, преди да, малко има. Си говорихме. И в България ще се наблюдава, според мен, една много интересна тенденция следващата година. Ще има все по-малко, повече и повече такива бутикови шоколатиери, нали, може би, които не да правят чак бинтобар наистина от зърната, но според мен ще има така доста магазинчета вече, където си правят шоколади хората. Нали. Този тренд той се наблюдава и в Европа, нали, много други страни, преди това в Щатите, разбира се. Според мен сега ще почне да идва и България. Колко души са заети в твоята фирма в момента? Актуално би трябвало да сме около 30 човека. 20, 30 души? 20, да, 20-20 няколко са в производство, останалите сме в офиса. А започнахте трима? Нали така? Започнахме трима, точно така, да. Наложи ли се да освободиш някого по време на COVID-кризата? Наложи се, да, наложи ни се, но беше ограничено до доста малко бройка, но това така не че бяха хора, които се чудиш, нали, вършат ли си работата или не. Да. Много благодаря за гостуването. Разбрахме се, че другия път, живот и здраве, когато паднат всички ограничения, идвам във фабриката за шоколад. Да, нека да разчупим един шоколад сега и да останем тук да си хапнем. А пък... Чу ли звука? Е, чухло. Да. Страхотен. Много благодаря, че бяхте с нас и днес. Красимир Бениамин ви представих и ви представихме една истинска демонстрация по правене на шоколад. Сега ще го опитам, опитайте ги и вие. Бениамисимо се казват шоколадите. Отново много благодаря за това гостуване, много успех пожелавам. С удоволствие, аз много благодаря. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. Ако искате да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.